si me Жанна. Трябва ли Франция навеки да бъде разкъсана на две? Човек не бива да дели това, което Бог е обединил. Девойка си ме Жанна. Яви се там, девойка си ме Жанна.
Кой ме вика? Кой е този, който ме повика? Кой е този, който каза Жанна? Нима не ме позна? Познавам доминиканското ти облекло. Бялото расо и черната наметка. Бялото ми расо. Моите събрати от Париж Шируан го оскверниха с такова петно, което не може да се изчисти нито с хума, нито с чувен. Брате Доминик, Божията милост и кръвта на невинната девойка са достатъчни, за да го очистят. И тъй, Жанна, сестра моя, ти ме позна? Брате Доминик, ние сме твари с еднакви руна и аз съм една от стадото, която познава гласа на своя пастир. Жанна, моите брати и синове станаха изменници. Те, които трябваше да бъдат велик глас на истината, се превърнаха в твои обвинители и палачи, въпреки волята на Всевишния. И тъй като словото им, изречено над молитвено сбрани длани, се размъти с неправдини, то аз, Доминик, самият Доминик, слязах от небесните висини при тебе с тази книга. Доминик, брате Доминик, през последните най-тежки за мен времена виждах край себе си множество писачи с остри пера. И всичко написано от тях е събрано в тази книга. Нима страшният глас, който ме разпитваше, и думите, изписани от перата, които неуморно скърцаха по пергаментите, са се превърнали в книга. Цяла книга! Но аз не зная да чета. Жанна, за да проумееш книгата, която те нося, не е нужно да знаеш нито А, нито Б. Тази грамада от словеса, която да разкачите са написали на своя селски латински, примесен с говорите на Лимож, Фуар и Котанс, е преведена от ангелите в небето за вечни времена. Чети тогава, братко, в името на Бога. Аз ще надниквам през твоето рамо. В името на Отца и Сина и на Светия Дух, да бъде тъй. Жанна, елтичка, вещица, безбожна, краля заблуди, вдигна цял народ, Бога възмути. Наклада да гори, да гори! Вещица, еретичка, безбожна, брате Доминик, такава ли е Жана Дарк? Истина ли е това? Аз ли съм всичко това? Нима духовниците, пред които благоговеех, и сънародниците ми, които обичах, мене днес винят? Нали бях малката им Жанна, тяхното бедно дете? Нима иска да го изгорят? Нима наистина иска да ме изгорят? Жива! Ти си слушала гласове от небето. Сега чуй как си ги разтълкували тук, на земята, и какво са запомнили. Voller spiritum pitonis havens, animaque declina veritat, magos et ariolos, et fornicata fuerit cum meis. Honam, facie meam contra eiam, et interficia meam de medio populi mei.
inimica requisit populi, lastimor ogni verbi, instrumentum satanae. Наистина, спомням си пламтящият огън, задушливият дим, и парещата болка. Вие, служители на Исуса Христа, нима е верно, че съм сторила зло? Нима е верно, че толкова много ненавиждате вашата бедна Жанна? Не, Жанна. Твоите съдници не са служители Христов. Когато тези диви зверове, сановници и духовници се събраха около тебе с пяна на уста и бяс в сърцата, ангелът на страшният съд, който държи високите везни, с един дъх свали митрите и расата от главите и телата им. И ето ги, разгорени като каторжици, сега им полагат животинските маски, които им подхождат. И става тъй, че Жанна бива на тях подхвърлена, както някога нейните посестрими в арената на Рим. Жанна, светицата, Божието дете, ще бъде съдена не от свещеници и сановници, човеци, а от хищни зверове. Тишина! Кой ще бъде председател? Тигърът! Тигърът се отказва. Лисицата! Лисицата казва, че е болна. Змия. Тя се е скрила в дън земята. Но как? Кой ще стане председател? Който желае да съди Жанна д'Арк. Аз се предлагам да съдя Жанна д'Арк. Кой сте вие? Как се зовете? Его номинар Оркус, зовят ме Оркус.
Magurito! Sì, подсъдимата. Жанна, искам да кажа, че след върховни усилия този православен съд, благодарение на различни средства, довекито строги и чрез търпеливи собателни разпити, било морални, било корпорални, успя да изтръгне истината из дълбините на заблудената ти душа и твоето упорито извратено сърце. Угодно било на краля на Франция и Англия, нашия законен владетел, да бъдеш призована тук, за да чуеш справедливата ни присъда. Ти ще чуеш какви усилия, положени в името на милосърдието, този православен съд, председателстван от мене, свинята, е решил да те освободи чрез ярките пламъци на огъня от онзи мрачен демон, с когото ти престъпната си се обвързала. Но преди това желаем отново да чуем от устата ти онова тържествено твое признание, което е необходимо за спокойствието на нашите съвести. На колене, Йоанна Филия Роме Патерис не ет confiteris tenerim ampuellam, non naturali auxilio victoriam de manibus regis nostri. Преведете Жана. Признаваш ли, че си успяла срещу англичаните не със свои собствени сили и с естествени средства? Признавам! Пишете Йоанна Филия Роме Патерис me et confiteris te auxilio diaboli potentissimi, all'apum de disse regi nostro et fortes exercitus eius in proprosimam fugam versace. Преведете Жана! Признаваш ли, че с помощта на дявола, нашият господар... Признавайте, идиоти, тишина в името на дявола, Жанна! Признаваш ли, че си сторила всичко с помощта на дявола? Не! Казвам ви не! Какво каза тя? Тя каза, че... Каза да! Пишете, каза да! А сега ще се посъветвам с съда. Pecus quid dicis? Pecus quid dicis? Habemus confitentem reum! Santi fratres y quovis iustum et tecum videtur Diana Filia Rome striga morti condemnatur. Et voluntas regis nostri. Audivistis sententio. Totius generis humani Diana striga Filia Rome.
куче, което вие в нощта. Това не е куче, а Иблис, отчаяният, който самотен ридае в бездните на ада. Вещица, еретичка, безбожна, вещица. Аз ли, Жанна, съм всичко това? Църквата и свещениците, всичките най-уважавани и почтенни учени на този свят, в един глас ме осъждат. Кажи ми, брате Доминик, защо? Прочети ми това, което е написано в книгата. Жан, знатните, които те осъдиха, всички тези учени, доктори, като Малвеню, Жан Миди, Купкен, Тумуе, крепко вярват в дявола и не желаят да вярват в Бога. Дяволът е нещо действително, ангелите са глупост. Дяволът, когато ти ненавиждаш, ти помогна. Ангелите, които ти призоваваше, не сториха нищо. И днес ти си престъпница и за едните, и за другите. Ето това е мъдростта на Сорбоната. Такива са нейните именити учени, които се плезят и на папата. Но аз, малката овчарка от дом Реми, как стигнах до тук? Ти стигна до тук заради една игра на карти, измислена от един луд крал. Каква е тази игра на карти? Сега ще разбереш. Крале, четирма има в тази игра, дами и валета потретя. Още 7 цифри се редят. И щом кралете си сменят местата, свършва се играта. На север е пристигнал тоз от юг. И тук измества друг, борба за власт, въртят се. А пък дамите на своите тронове сковани чинно си седят. Техни величества да влезнат. Кралят на Франция! Нейно величество глупостта. Кралят на Англия! Нейно величество гордостта. Дукът на Бургундия! Нейно величество алчността. Кой пък е четвъртият крал? Четвъртия мъртвецът е познатия косач. Смъртта! А ето, че пристига сега другарката Ловена, ножето му що отдели. Нейно величество страстта. Кралете често разменят си местата, но дамите, техни величества, кралиците, безумната, гордата, себичната, развратната, кралиците, на своите места до край най-чинно си седят. Но нито те, нито кралете са важни, тъй като младите валета властно действат в тази игра. Нека да влезнат и те. Негова светлост тук да ви твор! Негово височество Жан Дюк. Негово превъзходителство Левадешан! Гийом де Флави. Той
Именно той затвори портите зад мене в Компиен. Играта почва, 3 тура има тя. Първа игра! Загубих. Искам да кажа, че спечелих. Спечелих! Искам да кажа, че загубих. Втора игра. Силната карта. Покривам. Трета игра. Загубих! Загубих, а кесията ми е пълна с пари. Спечелих! И кесията ми е пълна с пари. Господа, предавам ви Жана Дарк, девицата. Вещицата! И тъй довиждане, господа, до удоволствието на следващата среща. Какъв е този звън в нощта? Гробовният звън на камбаните, който призовава добрите души да се молят за Жанна Дарк. Вещица, еретичка, жестока, безбожна. Благодаря ви, добри камбани, приятелки, сестрици мои, свидни замлъкнали гласове. Ето, че ми заговорихте отново. Черната камбана и бялата. Катерина и Маргарита, разпознавам ви. Катерина, която си мови де профундис, и Маргарита в небето, която повторя татко, мамо, колко обичах да ви слушам цвете в дом Реми. Иисус, Мари, извезах тези имена върху чудното синьо бяло знаме. Иисус, Мари, Катерина, Маргарита и
Юрдеви, съпруже, много сте заливал по време на дългото ми отсъствие. Любезна бъчо, съпруга моя, поднася ви чудесна баница с масло пикарди. Съпруже, Юрдеви, на вас, понеже се въртите при всеки вятър, поднасям дар, който ще ви смирява. Бъчви, съпруго, доброто вино на Франция и добрият хляб на Франция не бива за напред да се разделят. Добра приказка изрекохте и за това ще ви целуна! Селяци, нямате ли срам да се веселите като езичници през тази свята нощ на Рождеството, в която нашият крал и господар навлиза в Рейнс, за да бъде увенчан и осветен от ангелски ръце? Какво? Що да не си га врътнем по една по случай срещата ни? Едната половинка на милата ни Франция се събра с другата за вечна прегръдка. Пък и студено е да си го кажем, трудно е да чакаме премръзнали в студа като на църква. 3 глътки винце, песнички и танц вредят ли някому? Но вижте, дори гората се подготви за таинството на тази свята нощ и се заметна с бял покров. И вие подгответе вашите сърца за таинството, което предстои да се извърши. Ей, там горе вижда ли се нещо? Вижда се малка светлинка. Кралят! Кралят на Франция! Кралят на Франция, чеда мой. Хайде, сберете се край мен, за да преповторим на латински хубавия химн, който разучихме с вас. Вижте, земята е заслала огромен бял килим за нашия владетел. Днес ние всички от Лоара чак до Рейнс да постелем за краля си килим от нашите молитви. Разбирате ли? Тъй както някога еврейският народ очакваше своя Месия, така ние чакаме нашия крал. Auspiciens
Аз ли сторих това? Бог. Бог стори това. Да, Бог. Бог и Жанна. Гласовете не ме измамиха. Катерина и Маргарита не ме излъгаха. Кралят не искаше да дойде, но аз коня му поведох за юздата. Но аз го водих през цялата Франция. Доведох го лично до Реймс. И аз спасих цяла Франция. И аз обединих цяла Франция, всички десници на Франция в една единствена, за да не бъде Франция никога разполовена. Жанна, нима за земен крал проляти своята невинна кръв.
примесен с песента на славиите, а последните малки звезди гаснат една по една при камбанния звън на тази чудна сакристинска сестра. Страниците на мрака и на кръвта, на кралското сине и пурпура са вече прелистени от морните ми пръсти. И не остава нищо друго върху последния девствен пергаментов лист, освен една единствена заглавна златна буква. Колко е хубава тази Нормандия! Цялата червена и розова. Червена от щастие и розова от невинност. И тя, изкряща от росата, се готви като мен за светото причастие. Колко е хубаво за Жанна девицата, че се възкачва на небето през месец май. Колко си красива, моя дивна Нормандио! Но какво би казал ти, брате Доминик, ако Маргарит и аз можехме да ти обясним, говорейки? Говори, Жанна, защото знае, че има неща, които малката девойка може да обясни и на мен, облеченият в кожа и желязна броня, който рано и с притворени очи извървя пътеките на покаянието. Какво мога аз да ти обясня? Когато на небосклона има поне още 12 неизгаснали звезди, които знаят повече от мен. Разкажи ми за своя меч. Истина ли е, че ти си намерила твоя страшен меч, пред който побягнаха англичани и бургунци в развалините на един Параклис? Не стана то в развалините на Параклис. Дадоха ми меча в дом Реми. Тръгнах с моя стяг в лявата ръка и с меча в дясната. И кой можеше да ми устои? Езус, Мари! Езус, Мари! Говориш така? Нима си глух, нима не чуваш как ме викат. Жанна, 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 Божие дете, тръгвай вече! Ах, вече не викат нагла вещица. Най-после пак ме назовават с моето кръщелно християнско име. Жанна! Най-после спряха те да викат по мен, че съм безбожна и не знам каква. А Божие дете! Чудесно е пак, че съм Божие дете! Тъй ме зоват не само Катерин и Маргарит, а цял народ ведно с мъртъвците и живите души. Божие дете! Жанна! Жанна! Божие дете! Тръгвай вече! Тръгвам веднага. Но ти не ми разказа за твоя меч. За да го разбереш, брате Доминик, би трябвало да бъдеш девойче от Лорейн. Аз не мога да те превърна в девойче от Лорейн, да те взема под ръка с Обен, Руфен и другите девойки и да се пея Тримазо. Чуй какво казват.
слушай. Разбра ли, брате Доминик? Аз не съм имала нужда от тези умници, за да ме получават. Голямата липа пред бащиния дом, изправена като строен проповедник в расо, побеляла от лунния светлик, ми обясняваше всичко. Разказвай, аз те слушам. Когато настане мразовитата зима и всичко е сковано в ледената й прегръдка, когато хората казват, че просто умират от студ и сняг и ледът е притиснал всичко в бяла броня и ние си мислим, че всичко е мъртво и всичко е свършено. Вечната надежда нам дарява. И си мислим, че всичко е мъртво и всичко е свършено вече. Тук виж, червеношийка е пропяла. Духнал от нейда ветрец, паднал топъл дъждец. И докато му се радваш с притворени очи и броиш до 3, всичко се е променило. Всичко е бяло, розово, всичко зеленее. Много зъл и хитър трябва да е човекът, който би се опитал да пречи на вишните да се покрият с цвят, или на черешите да родят и да напълнят Божия свят с прекрасните си плодове. Баща ми казваше, че трябвало да се става много рано, защото Маргарит и Катарин тогава заговаряли. Когато през месец май Жанна Дарк яхваше бойния си кон, кой можеше да попречи на цяла Франция да я последва? Чуваш ли как отпред веригите дрънчат и се ломят? Ах, тези вериги на моите ръце, те просто ми се виждат смешни. Те няма да ме задържат. Светът видя на какво е способна Жанна с меча си. Разбра ли сега какъв е този меч, който свети Михаил ми даде? Този меч, този светъл меч не се назовава омраза. Той се зове любов!
държиш. Има надежда и тя е много по-силна. Вярата в Бога от всичко е най-силна. Подайте в дар шепа брашънце, поне едно прясно яйчице. И една сълзица, и една малка молитвичка за Жанна. Но не за ядене дома, а за да купим ни свеща за пред Мадонната добра. Аз ще бъда свеща.
Мой скъпи френски народе, нима искаш да ме изгорят? Жива! А свещеникът, който беше тук преди миг и ми държеше книгата, в която четях, и той нима ме напусна. Той изчезна вече и оставам съвсем сама. Глас чувам далеко над мен. Младящ, Жанна, ти не си сама. Не искам да умра! Аз се боя! Най-после подпиши този пергамент. Признай, че си ми лъгала. Но как да подпиша? Нали ръцете ми са оковани? Ще ти свалят веригите. Други са веригите, които ме задържат. Какви са те? Тези вериги са по-здрави от железните, защото са веригите на любовта. Да, истината ми връзва ръцете и не ми дава да подпиша. Не мога да лъжа!
любов, още по-силна. Има Бог, а Той е всесилен.
Thank you.